И здравейте хора, съм Монстър БГ и както виждате, това е Clash Royale. И едно важно нещо искам да ви кажа, то е, че първоначално исках да направя, нали, вече да почна да снимам клипа, но съм почнал битка и почнах да играя и си викам, айде ще почна да снимам след като ми свърши битката. И какво стана? Падна ми се този супер Magical Chest. Най-тъпото беше, че ми се падна докато съм на трета арена. Ако бех дигнал четвърта и ми се бе паднал супер Magical Chest, имам шанс за Legendary карта. Така, много ми е гадно в момента, че ми са паднали, че не съм бил на четвърта арена, но пак този супер Magical Chest много ме кефи. От толкова вълнение, после безвъзно натиснах ОК и не можах да го скриншотна. И така, сега това е дека, който изпробвам, просто не знам дека, мисля, че много слаб. Да, просто искам долу да ми напишеш долу в коментарите един за да може да си направя по-добър дек и да мога по-добре да игра. Така, но с този дек ще успея да направя една победа за на супер Magical Chest. И сега ще изиграме на битка. Ще изиграм битки, докато отворим нашия Crown Chest. Така. Така. Сега. Как сме събрали малко от еликсир. Сега ще пусна нещо друго. Няма да го пипам това бомбер. Си мъкна на това бомбер. Опа, какво направих? Добре, няма никакви проблеми. Пускаме си Джоанда. Да я попачи тук. Така, супер. Опа. Най-много Кирия без да мислим, за да можем да му засипам защитата и да не може да направи една тъпа атака. Така, тук искам да пусна мини, за да мога поне малко да се защита, да знам, че ще взема колата на един принца. Така, както гледам атаката и върви мега добре, направо ме замахна кулата. Така, пускам един принц, за да замести Джайанда, за да не почне да бие получа. Не бие получа. Нищо, че само бих по принца. Така, ще пуснем един войцата, за да се продължим атаката, която се да може да се случи. Ако малко добре, те тук трябва да служим. Бързо. Нъп! Не си посмял, те барберите не си силни петели вършили. Така. Не можахме принца от Giant, което е проблемно. Атаката де-факто не се получи особено. Не сме някакви попачат на барберените. Добре, не играме кръв. Все пак нищо, не? Ако не стрели вместо си хабатора. Пускаме Giant тук. Без да се колебаем, започваме да пречим. Пускаме една валкирия тук, защото тук вече не се и научи да си пази картите, защото няма смисъл вече пуска тази скелета, можем при положение. Супер, с тия барберени направо атаката ми. Тук са толкова както ми слагал, че направо никой си няма и на идея. Толкова много карти. Holy fuck. Направо това разсипа кошка. Хора, това просто е спомняне. Тук вече направо това разсипах с този дек. Този дек е просто брутален. Така. Така, хора. Направим още две битки, само да се отвори Crown Chest-а. Така. Събираме. Забираме да се неспокойно събираме. И пък започва това. Чакаме.
Оставих чакай. Добре, лапка. Добре. Чакай систията на гната. Добре. Сега така. Един вич. Един глобини. Това сега е направо перфектно, защото това са направо писал един минион си и е до тук това. Значи, вече атаката се получи мега стабилно. Просто не знам с кой може да го спра това. Има шанс. Дай да подпомогнем лейките на колата. Прецесахме в това работи. Ого! По-скоро се започва за нещо такова. Не те барница. Добре, учи също. О, скелетчетата. Добре. Така, джаянда, валкирията, гоблините. Сега чакаме на миньоните. Гъдното на тия гоблини, че са прекалено бързи. Ай, взимай я. С нищо мога да спра. Тут ти смотан ли си, не виж, че има валкирия. Това доста ще замъбля. Да ми замъбля това. Ако замъбля. Това не ще замъбля. Просто таката ми е супер стабилна. Това да се вика. Просто перфектен дек. Май се такава, ще ми пейва. Господ! Господ! Направо то разсипах. Събиране тъкмо за клан честа. Трябва съм на първо място за събиране на клан чест, защото клан честа не знам колко. Ама още не мога да намеря добър план за... Защото гледайте. Иначе де факто за честа аз съм на 7-о място. Аз много мога повече да събирам. Тук се притеснявам, защото не ги познавам и е възможно да искат, например, които по 10 коронки, да ги кикват от клана, така че ще събирам нон-стоп. На мен се ми се почава и също атака. Видите колко ме издразна. Един принц. Няма пуска на години, няма се почувствам като пълни дебили. Моя точно побърка. Много ги мразят и спях гоблини. Барберините много вземат кулата, ама нема ми позволи. Така, някой просто се вика това нещо да направи с тия барберини и са такива. Това така, не знам, искам просто да го накарат. Ето! Сега имаме брилянтния шанс. Сега го накарахме и после си махне рокета. Няма какво чекам, защото скоро ще ми дойде рокета. Нямам да много скоро. Значи, Giant, Valkyria. Веднага там горе пускаме един хубав Fireball, защото там трябва да се точи. Много тръчително. Да ви отгърнато Giant. Рид Giant! Рид на всичко. Добре, значи, Witch. Трябва да се справим с този балон. Не мога да стане така да си лети. Че вие ще се смея. Така. Само с берца на купчинка. Знаеш какво ще стане? Добре, вече върваме с принц там и не минем тук.
Нямате ли са така стълбови? Нещо е губили. Право постигача. Няма. Интересно ще. Тома на спам. Добре, айде. Карай ме. Така хора, обещах ви 2 битки съм. Сега повече и хората ще бъде всичко за този клип. Надявам да ви харесва. Ако ви харесва, дайте му палец нагоре, абонирайте за моя канал. И бай.